мен доста по-як. Да, но той е по-як, защото е, човека много, много работи. И сега Криси ни черпи с вино в началото. Почерпя с мъжко тяло. Я да ви... да го покажем. И нас са жоври. И нас са жоври ще ни черпи с това тяло? Ами да, то вече светът да стана такъв, че да, ако искате гледайте, ако добре, не, да замижете, ми... защото всъщност да ви покажа това тяло. Причината е едно интервю на Зак, в което той каза, че това прекрасно тяло, създадено за грях, му е коствало много и работата върху него, край на... се е случило така, че му е създал ментални проблеми. Той като тигри на волята, гледай. Да. Нашите са по-хубави. Но цялата прелест на това тяло можехме да видим в Спасители на Пралажа 2017, мисля, че, да, когато беше. Но зад него седят страшно много усърдни тренировки, режими. И всъщност след този филм той признава, че му е трябвало повече от 6 месеца, за да се възстанови и физически, и психически. Разказва за своя режим, който е бил наистина опустошителен. Тоест, с една дума, наистина едно такова тяло е много трудно за постигане и дори той сам казва, че това е дори една нереална визия, защото е бил подложен на жестоки дехидратации, наяла е 3 пъти на ден едно и също продължение на месеци, ставал е в 4 сутринта, за да тренира. И всичко това, естествено, е довело до изтощение и до някои ментални проблеми. А сега той казва... Ами да, затова той сега казва, аз имам 2-3% отгоре малко телесна мазнина, но се чувствам много, много по-добре и съм много по-устойчив психически. И нещо много интересно, което тук малко влиза в конфронтация с моите виждания за хранителен режим, но той каза, че е спрял да бъде веган. Продължение на 2 години е бил, да, и всъщност това също е допринесло той да се чувства в крайна сметка зле и изтощен след снимките. Много хубаво, че точно ти поднасяш тази новина. Надявам се да се замислиш. Предпочитам, като става въпрос за Спасители на плажа, Памела Андерсън да ме спаси, отколкото той е. Не, но пък вече интересно как ние всички се възхищаваме върху, нали, когато видим такова тяло, но сега сигурно и мъжете е тайничка, и жените, като гледаме някои супер стегнати. Но е много усърди, много работа, много лишения се изисква, за да постигнеш една такава визия. Ма не само това. Според мен по-важното е, че човек не бива да се маниачава наистина в тези крайни спартански режими, в желанието да бъде съвършен, защото и поражението, което си нанаси на организма, говори за крайности. Еми, както това не е това ни здраве. Да, много сериозно. Ромино, докарала, всичко е наред, но следват и ментални проблеми. А тя на това го е докарала. Те ми се говори достатъчно с нея за това. Да, виж как ми се отразява хранителния режим. Забравихте в началото на лятото, Жоро, какви плочки имаше. Казвам началото, Жоро, защото може би сега към... не съм изглеждал началото по този на начин, но... Е, да, да, обаче без такива режими. Нали? И те останаха буквално наистина една седмица. Аз съм си говорил с много, ето, една, много здрави фитнес треньори, които в един момент казват, че това е адски трудно за поддръжка, дори да го постигнеш. След това трябва да се храниш наистина изключително чисто, да тренираш много. И това е една инстаграм визия, която просто не си стъпва. Ето е гъби по-широчка, така блузка. Да, си готов. Гъбите, аз се опитвам да позная каква е тази. Тази мухоморка ми каза. Да, отровни. Пачи крак. Пачи крак. А и особено между другото, той казва, че е ползвал доста диуретици и аз съм чувала за тези прекрасни модели, които сме виждали по подиумите, всичките и Бела Хадид, и още Кейт Мос, и от 90-те, как всъщност те не са пили вода в продължение на 2 дни преди да излезе, за да може всяко мускул, че да се изсушат. Това и спортистите го има преди качване тези спортове, които се качват на кантар, защото трябва да са в някаква категория. Така че това сме го чували. И наистина е хубаво да се знае, а да не си мислят хората, че... Да, повече от тези момчета едат масло, пилешко филе и краставици преди състезание. Не много лесно, но сега Роми ви почерпи вас, дамите, с Зак Ефрон. Аз ще почерпа Юлката с една тарелка, съм си донесъл, с Кейт Бекинсел, великолепната красавица, която сега решила да направи възстановка на, естествено всички се сещате, кодовия кадър с Мерлин Монро и показва абсолютно зашеметяващи крака. Аз призовавам много български момичета, защото аз съм... често прекарвам време в
Инстаграм и много, ясна, много ясно разграничение може да направим между естетиката на тази снимка и много по-пошлото, дори по-малко показване на плът в снимка от българско момиче, обаче по такъв начин направено, че някакси е много такова неприятно, много агресивно. А тук хем я уважавам, хем искам да и да не уважавам. Съгласна. Разбрахте. Не, то номер е така, дискретната еротика, тя е най-трудно постижима и най-май действа, нали? Да. Дано Ива да не гледа, че не я уважавам най-много. Ай, не, Ива, краката са. Хубавичка се, хубавичка. Не хубавички, изпусна нещо, Жоре. Най-хубавичките. Така, Юга. И не хубавички, е направо хубави. Но... Ти къде си гледал там? Къде си гледал там? Не, но като каза за дискретната красота, много снимки на Кейт Мидълтън се появиха, която е изключително красива и бяха придружени с коментари как трябва оттам да се взима пример и е много важно в света на Кардашияните да се гледат точно такива жени, да се вдъхновяваш от такива жени. Така е. Да. Ти не искаш да ни казваш ти нищо не за Леди Гага, затова ще приключваме. Така ли? Аз съм мислил да ви го разкажа, но то май не е вярно. Не вярвайте на нищо за Леди Гага. Жива е. Тя е била друга, бе. Тя е била, да. Добре, в кухнята ще влизам аз, ама това е вярно. Сигурна ли си? Сигурна съм, ама след рекламата.